Даваш ми зор. Пиемица ужасна работа. Добре. Дария, аз съм оператора, ти какво си изпълнител? Аз съм тук чирак. Чирак, глупости. Аз съм в случая робот. Ти си мранкалото на главата ми. Да. Момиче паняше ти хареса. Тъй. Здравейте! Време е да заснемем нашия влог за въпроси и отговори от вас на анкетата, която бях пуснала в Facebook, Instagram, TikTok за това какви ще са най-често задаваните въпроси за отглеждането на боровинки в саксии. Аз ще задавам въпросите на Нейно, той ще отговаря, но междувременно искам да ви покажа колко се изпразни. Особено и тук. От саксии. Лека, вижте какво хубаво оранжево червейно море. Да. Защо? Основният въпрос е защо ги отглеждаме в саксия? Защото боровинките... Отговаряли сме на този въпрос, но нека бъдем малко по-дискретивни. Боровинките изискват почва с кисела реакция и самата почва трябва да бъде доста рехава и лека, така да се каже. Затова се сеят в смес от торф, перлит, някои слагат кокосови стърготини, начупени борови трески, борови иглички, всякакви такива съставки, така да се каже. В нашия случай ние само това, което ни е състава вътре в саксията, което ползваме, е агроперлит, който да задържа влагата, и чист торф, който е с кисела реакция. Внесме си го от Литва, като той е с реакция от 3,5 до 4,5. Така идва натурално от самите торфени находища, които се намират в Литва. И ето така изглежда самата почва. Виждате колко е лека, рехава и така нататък. И другото, което се вижда, е, че има много влага вътре. Това се харесва много на боровинките, понеже техните коренчета са ето и ние такива власинки, много тънки. И реално това изиска да има постоянно влага, която се поддържа с тази почва и постоянно се полива. Общо взето, на определени интервали от време. Да, другият въпрос беше за поливането. С какво се полива, колко се полива през лятото, през зимата? През зимата не се полива. Сега зависи каква е зимата, защото то зими няма много напоследък. Лятото, мога да говорим да направим съпоставка за миналото лято и това лято ние колко поливахме. Да, на хората им е интересно. Това лято беше доста горещо. Да. Като количество вода тази година двойно на миналата година. Примерно миналата година да сме поливали с около 5-6 литра на саксия дневно. Като това не е един път да ги сипеме тези 6 литра наведнъж. Докато тази година е около между 10 и 12 литра на саксия на ден. Като се правят няколко поливки през деня, през целия период на деня. Примерно ние пускаме по 15 минути за около 4 до 5 пъти на ден. През различни етапи от деня, за да може да поддържаме ето тази влага и за да може растението да се развива оптимално добре.
И пак да споменем Ондо. Да. Ондо, без тях сме загубени. Да, това ни позволява система, която автоматизирано поливаме. Нагласяме си във времето, кога искаме да се случат поливките и системата автоматично се включва и полива. Виждаш, това всичко е корен. Да. Това цялото е корен от боровинка. И едно е да получиш и такова растение с корен. Ей го виж го. То е така мрежичка буквално. Да. И едно е сега да го посееш така саксика, да го посееш тази почва. Със сигурност има по-голяма вероятност да не се хване. И това е влагата общо взето. Ей така саксията, виж как стои малко. Да. Това е нещо. И хубаво се държи тази влага, защото тия власинки, като ги оставиш без влага няколко дена, много бързо си. буквално за 2 дена съм виждал тая година, въпреки че поливаме, като се запуши някой капка образовател и боровинката е отишла. А трябва ли да са на пряка слънчева светлина един от въпросите и как се съхраняват зимата? Ето тук ние сме на полето. Те стоят целогодишно тук. Грее ги постоянно. И през лятото, и през зимата? И през лятото, и през зимата. Няма нужда да ги прибирате никъде. Нито в парници, нито на топло, нито в оранжерии, тераси и така нататък. Хубаво е да си стоят отвън, както си се гледат. Няма никакъв проблем за тях. А третират ли се с препарати? С какви препарати? Това е въпросът. За зимата ли? Или по принцип? По принцип. По принцип ние не ги третираме с препарати. Пръскаме единствено с син камък на пролет, за да убием всички гъби, ако има такива. До сега не сме имали проблеми с някакви неприятели, болести и така нататък. А трябва ли да се махат листа от самата боровинка? Не, те зависи от сорта. Някои си капат, други не, някои остават вечно зелени, така да се каже. Или им почервеняват първо листата от студа, после си окапват. Добре, имаме една наша приятелка от Варна, която задава въпрос. Климатът във Варна благоприятен ли е за тях? Благоприятен в цяла България. Няма проблем да се гледат навсякъде. Стига да има вода. Вода, която не е от чешма, да кажем. Не трябва да има хлор. В смисъл, това е главният проблем на боровинките. Хлора. Добре. Почвата да отговаря на определени критерии и така. Може да се гледат навсякъде. Малкият гледа от баща си. А подменяме или променяме ли самата почва през различните сезони? Не. Не се подменя, защото реално няма смисъл да се подменя самата почва. То е цялото в корен. Ако искаш, мога да направим. Това е боровинката. 4-та година. Виждате, това е коренната система. Бригита Бул. Подготвяме я за един клиент и я изпращаме, така че няма нужда да се сменя. А колко килограма пуска една боровинка растение? Зависи от сорта, като всяка боровинка, те са много на брой различни видове боровинки. Зависи дали се отглежда в саксия, дали се отглежда в почвата, колко годишно е растението. Примерно сортове, мога да говоря за дюк, книга дават около 6-7 кг в пълна зрялост. Да дават храст. Извинявам се. Това, което е засадено в почва, ако се отглежда в саксия, добива спада все пак, защото коренната система е много по-малка, самото растение е по-малко, не като в почвата. Максимума, пак по книга казвам, нямаме още толкова голям опит, между 3 и 4 кг. Примерно нашите растения са вече 4-та година,
чисто като зрялост, във втора, която плододават така по-силно, и тази година сме брали около 2 до 2 кг и половина от храст, като очакваме до година да се качи този добив. Да стигне поне 3. Единият от въпросите е: има ли как да се отглеждат в парници, за да пускат през цялата година? Да раждат през цялата година. Да раждат през цялата година. Ами, може да се отглеждат в парници, обаче тези да пускат цяла година трябва да са сортове, които зреят през различен период от време през годината. Защото сега, примерно, има тези, които са северно, имат и такива, които са по-южни сортове, затова нашите са от северните. По северните места, където се гледат. Но има, примерно, такива, които са, примерно, за Испания, за Италия, за Мароко, в Африка, където гледат, в Чили, Перу, гледат се различни сортове. В смисъл, има много на вид разновидност боровинки, които зреят по различно време, така че най-вероятно ще може да се отглеждат и в парника. Но трябва да се комбинират сортовете. Примерно в Австралия времето позволява почти през цялата година да се отглеждат боровинки. Това е, защото съм чел за една ферма там, която е световен гигант общо взето в производството на боровинки, и те гледат почти целогодишно. Да, ама и климата там е друг. Да, но в парници, ако се комбинират различни сортове и има условия, може би ще става, не знам. Коя е фермата, ще кажеш ли? Сега за името не се сещам, но нещо беше с К. Нещо Костас, нещо такова беше. Костас малко на гръцко бие. Ами, не знам дали има нещо с Гърция, но беше такова нещо. Австралийско, добре. Да. Окей. А режат ли се и кога и как? Режат се. Сега в момента подготвяме просто пратки за изпращане на хора, които си поръчали боровинки. И аз почиствам това, което е дал плод, което няма да е плод до година. Просто го махам, защото няма смисъл да стои. Правим леко оформяне. Като ще снимаме допълнително клипче. Януари, края на януари може би. Зависи времето как е. Може би от средата на януари ще почнем да режем нашите боровинки. И тогава ще направим едно клипче. Общо взето, преди да тръгнат да се развиват, януари, февруари, март най-късно трябва да са орязани боровинките и ще направим едно клипче как ги режеме при нас. Супер, добре. А защо ги продаваме? Това е един от главните въпроси, които продаваме се задават. ги, защото сме кът с мястото. Пък ходихме на изложение в Италия тая пролет. Отделно идваха на посещение от няколко холандски фирми. И реално искаме да пробваме нова технология. Чисто като саксия, различен вид саксия. С по-големи отвори отдолу, които да вкарат повече въздух към самия корен. И така, трябва да си освободим малко място, но ползваме да пробваме новата технология, да видим какво се получава като резултати. Има ли смисъл, няма ли смисъл и така. Това е главната причина. Добре. Експериментираме постоянно. Да. Благодаря. Моля.